И какво за хора, аз съм Иван. Това е втората част от поредицата. Играем PUBG, втората част от една игра, защото както казах на епизод няма как да правим толкова големи игри. Оу! А чакай, помислях, че жълтия го нокнаха, не знам защо. Помислях си нещо, което явно не е така. Бам, колко чука 68 човека имам в играта. Добре. Имаме 3 кила за сега, което не са... Окей, явно няма да бъдем шофьори. Това е вече разбрано. Няма за такова. Се хилнем. Не! Вот защо това? Какво се случва? Така. Излизаме. Тук трябва да съм с единичка, да точно... Ей там, къде са другите? Малко, те са напал. Те са на скубе. Опа, дрескам. Оху, тук. Ужас. Така, тук няма нищо. Четвърката брейка, браво, аз съм, разбира съм с най-малки, защото съм най-слабия. Това, разбира се, няма го говоря. О, самолет! Че... Ако съм го цел, трябва да се абонирате за канала. Разбира се, не, говоря глупости. Ако ви харесва само съдържанието, трябва да се абонирате за канала. И няма да бъда като други ютубери. Бам, ако направя това, в момента трябва да се абонирате за канала. Не са те ютубери са. Не са хубави ютубери, траш. Какво се случва? Ако стреляш в мен, просто да го биеш, защото... Нали? Сега спокойно единчката ще ги уби. Маля, какво се случва? Единичка уби ли ги, бе, брат? То се направи утпе. То за компли игра, какво играй? Ама е добър. Добър си. Да се знаеш. Добър си. Да се знаеш. И да видим за какво ще става всъщност. Брата, какво стреса? Аз тук човек не виждам. Ти май някакви духове виждаш. И духовете потвържда убиеш. Тук няма никой. Още половината играчи не са се избили. Кажи ми, защо една игра трябва половин час, човек? Това не мога да разбера. Писах във Fortnite една игра е 20 минути максимум. О, там видях някой. Там видях някой.
Около там е количка. Какво? Че такова не му се кара, бе? А, може. Омага. Та ще изглежда тук грозно. То сме спря да играе нещо. Ево, тук не... Ево, тук ли сме, приятел? Нали? Че, ако му стрелям точно, може да се сети. То с нещо май не е добре с главния мозък, така че... Да, ще тръгнем по-добре. Той там да си оправя проблемите и да няма проблеми с нас. Така. Аре, човек, няма ли някой? Оп! Я да видим тук има някой... Не, никой няма. А защо се мятам като... Те да отидем при другите. Отидем при другите. При четвърката виждам, че той ходи при... Едината да го вижда, що май ни кара, защото там поне ходи. Дай с... Майко! Нещо май мозъка... Главният мозък не ми върви, я да видим. Така, добре. Главният... Така. Уж, не да изпусна дистанционното. Ай. Добре, оправихме го. Извинявам се. Извинявам се, ако просто си... Гледай как седи на едно място и не мърдам. Така, отново се извинявам. Изпуснах дистанционното, човека не мога. Изпуснах дистанционното. Ужас. И в момента ми пада... Кажи ми защо им пада слушалката. Ей да ти са и... Не знам, защо четвърката ми изглежда най-добър. Така че вземе кружката и потегляме към четвърката. Такова почти струшена, ама нищо. Нека да поем към четвърката. Като
към 150 метра от нас. Вече само на 100. Приятел, чакай, приятел! Моля, чакай. Те тръгнаха, бе. Мали. Виж, по-добре не се качва, защото не съм от най-добрите. Кой има тук? Това е врато. Аз гледам. Така. Извинявам се отново. 36 човека остават до края на играта. Аз сега обаче трябва да спари част 2 и да почвам с част 2. Така че хора, айде, това ще бъде от мен. Или пък знаеш какво? Може да снимам още 2 минути за тази част и чак тогава ще отидем на... Моля. Аз чакай, че се стреснах си към кафтоз, бе. Може още да снимам на тази част и чак след това да отидем на част 2, защото може да стане нещо интересно и докато приготвям част 3 да е свършило вече. Да знам. Ама чакай, аз съм от зоната, което не е добре. Така че да влезем към зоната и ще го мислим. Така цялата тази част всъщност беше много скучна, май за тази част нищо не направихме. И това обаче края, дето ще бъде може би по-интересен. Така, можем да се качим? Да, можем. Ето е зоната. Окей, аз съм и в следващата зона, бе. Аз голям късмет изкарах тук. Остават 21 човека в тази. И сега тук ще почне голямото избиване. Затова, хора, аз направо приключвам с тази част 2. Очаквайте и част 3 много скоро в канала. Айде!